и го заложи. Казах сега червено. Да, три дърпате. Раз, два, а последно какъв? Айде, Лилаво. Лилаво дамите казаха. Светло магията. Раз, два, три, Лилава кърпичка. Кой бях познал? Сисе. Трябваше да е кърпич. Ти какво направи? Аз се плече мама. Сисе. Знаеш кажете? Ще се говорим това. Сега. Няма да казваме как става това помощно. Ще ще кажа. При това трип не. Това вече не ни е нужно. Фокуса. Той е забравим правилно. Започна да забравяш и виж как започна да си ги измисляш и фокусите. Ще разсеем обстановката с него. Още няколко неща ни трябват за рождения ден. Да видим дали ще си ги набавим сега. Сега. Тук имам три големи кърпички. Първата в такъв цвят е. Синьо. Жълто. Червено беше. Значи това беше червено, аз тогава разбрах да не пускам цветно цяло пране в работа. Нали? То се разпореди. Нищо. Си се искам да показваш кърпичките една по една. Свали, тук и втръска е във въздуха така. Супер. Сега, още една ще ти дам изтръска линия. Точно така. И последната, тук в цвята. Синя. Искам и нея по същия начин. Така да я изтръскаш. Да ми покажеш има ли нещо. Няма. Благодаря ти. Хайде сега едно магиосване да превъртим. И когато бръкна в тях, ще се плати още една голяма кърпичка. За предпочитане може да бъде покривка. Помагиоси още един път да видим. Едни цветя за дамите. Без цветя не може да даме, трябва винаги да има цветя. На рожден ден особено. И тъй като има и възрастни на твоя рожден ден, да не ги оставя да забравят. Помагиоси още. Алкохол за възрастните. Не е вино, шампанско може би. Ние ще го напълним после. Сега. Чакай само за момент, че аз се изцапах да се чувствя. И след като осигурим другите необходими неща за рождения ден, както казахме, пиене за възрастните, цветя за дамите, украса, видите вече си имаш украса, ще балоните да ги пукат, това я изчезва. Под масата! Под масата! Няма значение. Той ще гледа оттам. Сега. Да ви кажем, ние с Сиси тогава тайната на рождените дни. Кой ще дойде да ви помага за тайната? Мони. Мони, ела. Ето до мен. Това не че големи обувки имаш. Големи обувки. Сега. Рождения ден без тези неща може, но не може без пари да стане рождения ден. Без пари няма. Сега. Хайде да видим аз колко банкноти имам. Сега ще научим. Гледай се. Брой сменя колко банкноти имам. Сиска? 6. Сега. Ще ти дам на тебе трички. Искаш ли? Една, махнах балончето. 2, 3 банкноти по $20. Ние, защото сме приятели, си ги разделяме банкнотите. На мен е 3, на нея 3. Обаче ние сме магиосни. Чукаме 3 пъти така по пръста. Броим. 1, 2, 3, 4, 5, 6 пак става. Чакай сега. Ще дадем сега на колежката една. 2, 3. И с нея ги поделям. На нея 3, на мен 3, на тебе 3. Обаче аз пак няма да остана по-назад, защото раз, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6 банкноти има. Сега следи внимателно, защото после ще направиш. Сега. Ще го направиш. Айде да видим сега. Отново, 2, 3, 4, 5, 6. Отново ще взема, ще ти дам една, 2, 3 банкноти. Ето вече има 6. Виж като почупя става, нали? Ама не е. Хайде сега почупай. Ама леки чупай. 1, 2, още ли път? 3. 1, 2, 3,
4, 5, 6. Ето ти го направиш. Сега, ще ви кажем ние как става. Много е просто. Взимате 6 еднакви банкноти. Може да са и монетки, но трябва да са еднакви. Аз тук съм с долари. 20 долари банкноти. Взимате ги 6 еднакви. Бройте. Обърнала се ги с гръб. Така. И след което ги вземете, ги преброявате, за да уверите себе си, че са толкова. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отделяте настрани 1, 2, 3 банкноти или 3 монети. И не забравяйте да почукате с този пръст, не с друг, само с този 3 пъти. 1, 2, 3. И когато го направите, банкнотите отново ще бъдат 1, 2, 3, 4, 5, 6. Това е тайната. Няма да ги дам. Как го знаеш това? Ти всички ги знаеш, май. Ама той е таковата. Ама той е почетето в глава го не хапва, да знаеш? Аз си мисля, че ти не го знаеш. Няма да ти ги дам. О, не. Чакай да обясним нещо с финала. Хубавото в края на номера е, че няма да имате само 6-20 долара банкноти, а вижте колко много по 20 долара. Не са от старо време, бе. Трябва да ги обмениш. Да, ма е така, ако са нищо не може. Ами не може да. Ако са така става валута, в България нищо не може да се купи. Ама като идете в Change Bureau, давате ги 20 долара, ви дават 30-35 лева някъде. Нищо. Сега, след като училихме най-важното нещо, защото нали, така като ги правите и тия пари по това начин, всеки ден ще правите рожден ден. Няма проблем. Ела се. Искам да кажем твоите другарчета една история. Ще ви покажем един много стар фокус. Той се прави с тия обръчи. Аз точно заради тебе искам да го направя. Защото всичко знаеш, ела до мен. Така. Ела. Аз го знам. Ела. Ма много миракли станахте да го знаете. Аз го знам. Ще разказваме ти нещо, че интересно. Ти знаеш историята, бе? Сега, в древен Египет още, години, хиляди години назад, са изпълнявали този фокус. Магьосът на фараона взимал 8 обръча. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И викал най-условен пораник кралски до себе си. И му давал един обръч. Разгледай го, има ли някъде дупки да се отваря нещо, искам хубаво да го гледаш. Има ли? Сигурна ли си? Добре. Да ти дам още един тогава. Хайде искам да разгледаш и този да ми кажеш, има ли кой някъде да го гледаш? Няма, сигурна си. Сигурна си, че и двата обръча няма. Хайде да видим тогава. Раз, два. И когато трети път ударя магьосника, обръч ще влиза на един в друг. Ама има някъде дупка, търси я. Как ще влезнат иначе? Пробвай да решиш да извадиш този. Пробвай някъде дупка нещо да извадиш. Аз не мога да го извадя. Как ще го извадиш? Внимавай не се да си обещавай такива неща. Я пробвай да магиосаш да видим. Хайде, вземи още един. Чакай сега, дай. Дай ми ги тия двата. Вземи още един. Разгледай го и него дали има дупки някъде. Миме, дай! Има дупка! Да си видиш, колегата казва, че има дупка. Има дупка! Има дупка! Той казва, че има, търси я. Има! Щом се вкарват! Ми да, иначе трябва да е магия. Къде е? Покажи, айди! Аз имам смисъл да продължавам толкова гледаш. Има дупка! Сега пришли! Къде? Майка се жертва! За дупка ли? Айде отвори като дупка. Да. Дай сега. И като взема и този, искам този път само да... Този път няма даже да удря. Магьосникът ти да не лови. Само едно магическо дупка. Я да видим дали си ги проверила добре. Не си ги проверила. Търси дупките. Ти дали каза, че го знаеш това? Ще го знаеш сега ще?
от тая страна. Така, бързо работа. Искам да омагьосваш нейните обръчи. Омагьосвай и моите. Е така напред направи. И после... Ама обърни се към тях. Е така като кола наляво. Да, знам аз. Като кола наляво с едната ръка и пускаш единия. Ето. И тя ги вкара. Ето, бях сигурен, че го знаеш как става. Ще го направи. Хайде сега ще ги извадиш. Първо покажи, че са един от друг. Смъкни ги и така надолу. Обърни ги отгоре. И ги вадиш. Не се получи нещо. Хвърли още един обръч. Стават 3, нали? Ще ти дам още един. Общо колко? 4. И тъй като обръчка са 8, и за мен ще има 4. Ето как ги бъде пак същите. Веднъж надясно, веднъж наляво. Айде да видим какво стане, ако тя омагьоса само моите обръчи. С едната ръка. И пускаш. Видя ли, че нищо не става, като не омагьоса тя? Тайната е в нея. Но, какво всъщност се случва пред очите ви? Какво всъщност се случва пред очите ви, когато хващам обръчи? Знаеш ли какво, миличе? Сега ще кажа. За част от секундата, много бързо, много ти има да го видиш. За част от секундата ние си правим и това движение. Чувстваме веднъж и всички обръчи ги вкарваме на верига. Щаракаме с пръсти и вкарваме обръчите един по един, като ключодържател ето така. Това става обаче за част от секундата и вие не мога да видите. Как е? Ма къде е дупката? Ми не знам как. Ето намерих нещо по-голямо дупка има. Ще може би в тук е. Сега. Малко да се сега. Ние обаче сме направили един модерен вариант на това. Това е стария от Египет още. Ние сме направили модерен вариант с въженца. Ти можеш да пръзваш на зауса? Да. Дай. Хвали това въженце. Кой друг може да пръзва на зауса? Ама тя не е идвала. Ела. И ти ще дойдеш, няма проблем. Ела, как се казваш? Еми, хвали това въженце. Искам сега да ги изпълните и така. Да ви кажете да са здрави. Здрави ли са? Добре. Сега. Хвалете двата им края. Двата им края. Е така, като мен. Нали е така? За да вързваш възел, ето така, виж. Ето така. Оставете му такива ушенца. Тя може ли? Точно така. Остави му такива ушенца отгоре. И отгоре вържи още един. Вържи още един и затегни. О, ти какво направи? Много малко я направи. Нищо. Затегни. Хубаво. Къде стигна? Горе, много се справиш. Я изпълня сега. А ти върва даже 3. Това как ще го отвържим после? Нищо. След като ги вържете, е така изпълнете. Не така, виж, целият. Да кажем като обръчите, че са здрави. Не така е ми, отвътре хвали. Отвъд, ей, халка. Така. Си дай ми твоето въженце. Дето така хубаво го вързва, че няма обвързва. Сега, като взема двете въженца, както халките, ще ги взема в дясната си ръка. Си толкова без магическа пръчка. Няма да ти трябва. Искам само с ръка. И ето, и ето въженцата влизат едно в друго като обръчите. Това са въженца. Нали обръчите може да се съмнявате, че има къде. Сега. Еми, и твоето въженце. Хайде, и то. Ето. Обаче не е достатъчно само да ги вкараме едно в друго. Трябва да ги извадим сега, нали? Хайде сега въженцето да Еми. Еми, искам само да хванеш края. Ето. Нещо. Така. За 3 дърпаш лекичко. Раз, два, 3, ето. Той излезе. Проверявай го през това време. Си твоето въженце остава. При тебе, тъй като ти имаш вълшебни сили, е по-лесно, виж. Колко път да казвам, че няма туки? Излез.
Няма провери това да не е здраво. Здрави ли са? Дай сега твоето. Дай и твоето. Тя малко мъничко го вързава, нищо. Е така ги изпарихме и двете. Я да ви кърпе. Всичко точно. Така ли? Благодаря. Подкамваме да се седне.